Как се внася 2 тона и половина индустриална машина в нашата малка фабрика? Ами, ето така. Наложи се да сменим досегашния ни CNC рутер, с който режем елементите за катерушките ни, с нов и много по-голям. Добре, само че това не е като да вкараш тол вкъщи. Нужни са 6 корави български мъже, добри познания по физика и 2 мотокара. Тази бужи луксозна покупка, по-скъпа от всяка кола и колкото половин апартамент, в Плевен разбира се, струва 77 000 лева. Тоест кредит за 77 000 лева и работа без печалба за следващата година. Грейд. И това е само един от многото разходи, които не си предвидил и постоянно се появяват във всички бизнеси и клиента няма представа за това. Но с новата машина ще можем да сме много по-ефективни, така че ще се отплати in the long run. Имаме 2 машини и ето тук се вижда колко новата е по-голяма от другата ни, която не изгоря, но за това някой друг път. О бой, баща ми разопакова тази машина, както аз Ninja Creamy или Hexquad Tigan.